Тук на място господин Малев ще представим мониторинга и отчитането на икономически важните вредители при трайните насъждения. Заповядайте. Става въпрос за икономически важния неприятел по сливата, сливоплодов червей. Тук сме поставили уловка за сливоплодов червей. Виждате, поставя се на височината на очите, по-навътре в градината. Какво представлява уловката? Това е една къщичка от подобно на къщичка от пластмасова материя с лепливо сменяемо дъно, което при всеки оглед на неприятеля се сменя. Има и ламелка, на която е сложено тампонче, напоено с феромон. Какво представляват феромоните? Феромоните са вещества, които се отделят от женските индивиди на насекомите с цел да привличат мъжките екземпляри. По този начин установяваме началото на летежа на стововия плодов червей. Също така, след като се установи летежа на стововия плодов червей, след определени моменти се осъществява и пиковия момент на летежа, както и спада в популацията на сливовия плодов червей. След като се установи летежа, изчислява се яйцеснасяне в зависимост от това какви са температурите, амплитуди, изобщо какви са температурите, температурата в самия период от време. Защото може яйцеснасянето да е по-продължителен период, може и в по-кратък период. Издуфването също. Колко поколения развива това? Поколенията са две поколения. В края на юли, около средата на юли, очакваме второто поколение. Това е първото поколение на сливовия плодов червей. Сега ще ви... Има ли вече фарачи? Имаме. Те не са от второто поколение, те са още от първото поколение. Значи, феромоните са специфични за всеки вид. Това трябва да ви кажа. Понякога обаче има някои със сходни феромони и се хващат и други от други неприятели. Може и да не са неприятели. От друг вид молци. Ето случая. Тук няма такива. Ето го тампончето, което е напълно с феромоните на неприятели. Ето го силовия плодов червей. Тук няма друг. Друг път се е случвало да има и други. В момента се намираме до уловка на икономически важния ни приятел по прасковата анарзия линия тела. Отчетеният брой от уловени пикарутки е твърде малък, което ще рече, че второто поколение, летежа на второто поколение от анарзия линия тела затихва. Анарзията развива три поколения годишно. Първото поколение е като недоизхранена гасеница, което през края на март излиза и започва да нагризва пъпките на бъбващите пъпки на прасковата. Второто поколение вече започва да дупчи младите литорасти на прасковата. Третото поколение причинява червивост по прасковата. Сега другата уловка е на източен плодов червей. Вижте колко са много. Това е икономически важният приятел, източен плодов червей. В момента летежа му е в своя пик. Органа на обонянието при насекомите, това са антенките. Феромончето, което отделя женската, това е химическо вещество, което чука по антенките мъжкия. Понякога мъжкия намира женската от разстояние около 3-4 до 5 км, може и повече. И я усеща къде се намира.